Корабокрушенец от Георги Константинов. В необятната синева на океана ярко просветваше една червена точка. Кротките вълни нежно полюшваха пластмасова вана, на чието дъно уморено лежеше рижият Туфо. С нея той се беше спасил от корабокрушение и сега плаваше самотен, без никаква храна, измъчван от силна жажда. Слаб петрец побутваше неговата червена лодка в неизвестна посока. Ракът се размърда и с последни сили показа му цунката си над сияещата гладка повърхност. От всякъде го заобикаляше тъмно синя вода, която го гледаше безмълвно. Туфо отпусна лапите си и започна да мълче жално. Никога в живота си не беше се чувствал толкова самотен и изоставен. Изведнъж усети, че пластмасовата вана се движи с променена скорост. Туфо се надигна и видя отзад една голяма глава с малки очи и продълговата чорка. След това главата изчезна и на повърхността се показа гъвкава раздвоена опашка. Делфин! Мигновено отгадна Туфо, най-благородното животно в океана. Иска да ми помогне в бедата. И наистина, делфина точно това правеше. Той беше чул глас на живо същество, понесено от вятъра сред океана, и се беше притекал веднага на помощ. С внимателни движения делфинът побутваше червената вана пред себе си и тя бързо се плъзгаше по вълните. От време на време показваше главата си над водата и поглеждаше с малките си очи рижие корабокрушенец. Сякаш искаше да му каже: «Нищо страшно не може вече да ти се случи. Аз съм тука». Ако Туфо беше истински моряк, щеше да познае, че неговата жалка лодка се движи с голяма бързина. Но и така той разбираше, че лети в спасителната посока. И затова се сви неподвижен във ваната, за да не пречи на своя спасител. На хоризонта се появи струйка дим. После се показаха мачти. Делфинът увеличи скоростта и след малко те се намираха близо до преминаващ кораб. В щастливия случай срещна нашия четириног пътешественик с български океански кораб, плаващ към родните брегове. Капитанът забеляза в бинокъла си червено петно и заповяда бързо да спуснат лодка. Когато вдигна пак бинокъла, той видя и удалечаващия се делфин, който правеше радостни скокове в водата. Туфо беше спасен. Не е трудно да си представим какво оживление настъпи на кораба, когато на палубата му се появи котаракът корабокрушенец. Моряците се смееха, удивено цъкаха с език и протягаха ръка да го пипнат. Някой се досети да сложи пред него паничка с прясно мляко и Туфо пресуши паничката за един миг. Като слушаше сърдечните гласове около себе си, котаракът разбра, че попаднал сред близки хора. Всички го обграждаха с внимание и обич. Смелото му плаване сред океанските вълни, обикновена пластмасова вана го правеше истински герой в очите на моряците. Слушахте Корабокрушенец от книгата на Георги Константинов, Туфо, рижият пират. До нови срещи, мили приятели!